Все още не сте имали телефон с тъчскрин дисплей. Искате да видите какво е, но не сте склонни да си ипотекирате къщата. От Sony смятат, че са направили перфектният телефон за вас. Здравейте, приятели! Аз съм Станислав, а в следващите минути ще ви представя видеоревю на това интересно устройство Sony Xperia E1 Dual. Още с името си, телефонът подсказва за основния си акцент – двете SIM карти. Ако сте от хората, които ползват повече от една карта, Xperia 1 може да ви стане голям приятел. Работата с двете карти е много интуитивна и удобна. Всичко работи бързо и безпроблемно. Малък недостатък е, че при избор за набиране, картите се показват като 1 и 2, а не като Globo и MTEL, например, което може да е малко объркващо. Няма да получите известяване, ако говорите по едната, а ви търсят по другата. Все пак функционалността е доста добре имплементирана и работи удобно. Също така, телефонът е запазил стария формат на SIM – Mini. За консервативните това е плюс. За желаящите на по-тънък смартфон – минус. И да, той е дебел. Не, наистина, телефонът не е тънък изобщо. Но това го прави удобен за хващане. В допълнение с малките му размери и правилно разположение на копчетата, Xperia E1 ще залепне в ръката ви от раз. Телефонът изглежда много приятно. Матовото черно му придава вид на премиум устройство, а леките извивки по краищата допринасят за удобното държане. Все пак бързо ще се върнете в реалността при допир до пластмасите и бутоните. Те ще ви подскажат, че това е ефтин телефон, а в тях трябва да се реже от някъде. Макар сглобките да са солидни и копчетата да действат, от телефона не лъха класа, а по-скоро опит за оптимално използване на ефтини материали. Ергономията е на лице, всичко е там, където му е мястото. Дори съм на мнение, че простата пластмаса ще остане здрава за по-дълго от красивите стъклени елементи в други телефони. Просто бутоните не са толкова изпъкнали и лесни за натискане, колкото би ми се искало, а простата пластмаса си е проста пластмаса. Рязането не свършва до тук. Камерата също е пострадала. Тя е 3,2 мегапикселова без светкавица. На светло, при добри условия, снимките от нея са доста прилични. Но предложете нещо по-трудно и ще видите колко точно лишения е изживяла. Това е тест на видеозаснемането от Sony-то. Както виждате, нещата не са идеални, но все пак при добри условия са с достатъчно добро качество. И ако мога да преглътна липсата на светкавица и твърде ниската резолюция, изпускането на предна камера от един от най-големите производители на оптики и сензори в лицето на Sony е грубо. Нека се отърсим за малко от невъзможността да си правим селфита и да поговорим малко на тема хардуер. Телефонът разполага с 4 ГБ вградена памет, 520 МБ RAM и чипсет Snapdragon 200. Но по-интересното е как се представя интерфейсът. Телефонът работи под Android KitKat. Sony са наложили отгоре своя интерфейс, разбира се, но алелуя, най-накрая някой да остави средата близка до оригиналната. Всичко работи много добре, цветовата гама е приятна и младежка, анимациите работят добре и не лагват неприятно. Всъщност като цяло нищо не лагва. Все пак телефонът е за начинаещи в света на мобилните технологии и не е предназначен за сериозно гейминг, натоварване или работа с много приложения. Откъм всекидневна работа и удобства при употреба, интерфейсът се справя чудесно и допира до устройството в повечето случаи ще ви остави с много добри впечатления. Ако обаче решите да теглите, да апдейтвате приложения и да сте отворили 5-6 други, няма да стане. 512 МБ са си малко и не са способни на чудеса. Чудеса няма да ви предложи дисплеят. Той е 4-инчов с резолюция от 480 по 800 пиксела и изглежда окей. Всичко е добре четимо и макар малките си размери, работата е съвсем нормална и удобна. Дори при писане в вертикален режим с клавиатурата няма да имате никакви проблеми. Абонирай се, брат. Възможността за навигиране и с интерфейс с една ръка също е голям плюс, а телефонът ми припомни, че все още има смартфони с тъчскрин, които се побират лесно във всякакви джобове. От Sony са се справили добре и с батерията. Тя е 1750 мАч, но поради ниската резолюция на дисплея и слабия хардуер, телефонът издържа доста. Всъщност при нормална употреба, включваща разговори, SMS-и, бразване в интернета и някоя друга игра, телефон спокойно ще изкара 3 пълни дни.
Като цяло, от Sony са постигнали целта си. Това е един чудесен смарт телефон за хората, искащи да свикнат с тях. Тъчскрин има го. Надежна операционна система на лице е. Компактни размери евала. Камера за селфита shit. Все пак работата с две SIM карти компенсира и прави Sony Xperia E1 перфектният преход от старите телефони с копчета и малки размери до новите гигантски флагмани. Телефонът има своите недостатъци, но в ниска ценови клас представлява едно от най-изгодните предложения. Това от мен за сега. Надявам се ревюто да ви е харесало. Ако е така, пустете съва за мобайл, където можете да прочетете още много за това и още много интересни устройства. Ако не сте се абонирали за канала ми, направете го, за да достигат до вас моите нови видеоклипове. Чао!